Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм Гъмнастър 600 и продължавам оцеляването от вчера. През изминалия ден, вчерашния, събрахме едно оранжево лале, 3 бяло лале, едно розово лале, 29 каменни въглища, 2 пръста, една водна лилия, 7 сурови свински пържоли, 4 тикви, едно семена смърчови дъски и една дървена кирка, легло, розов храст, чакъл, дъбова дървесина 4 и дъбови фиданки 6. Сега ще започнем строежът на къщичката, която ще се набира една тази малка платформа. Тя ще бъде ето тук тази къщичка. Само че трябва да преместим платформата. По-настрани, тъй като тук малко ми пречи. Къщичката, която ще имаме, няма да бъде много голяма. Както знаете, споменах в предния епизод, част втора. След кратката пауза още събирам проклятата пръст. Тук има малко глина, която ще събера в последствие. Тук също ще направим една пътечка, която след време ще направя от да се каже така. Може да сложим леглото вече да поспим малко. Ето тук на сянка. След като вземем това куче, но може вече да се спи. Малко се съмнява в това. Може ли вече? Не. Вече би трябвало да може да се спи. Ай, между другото мисля да направя. Защо е толкова тъмно? Защото съм натиснал Escape. Мисля да направя мирно, като съм го направил вече. Докато построя къщичката, но след това няма да бъде на мирно.
Добре. Отиваме до работната маса и ще си направим секира, за да оберем малко дървесина. Но преди това ще съберем малко камъни. Искам само да проверя едно нещо. Каква боя може да направя от прословутия лук на Майнкрафт? Пурпурна. Взимаме си. Всъщност, като събера дървесината, може малко да си поприказваме за това, че който гледа клиповете ми, може да харесва Facebook страницата ми. Нека да го направи, тъй като трябва да имам някакви последователи в Facebook поне. Тук вчера май го отсякохме това дърво. То явно се е спалнало отново. Но нищо. Пак ще си го отрежа. И това така. На VBOX профилната ми, на YouTube профилната ми снимка сигурно не ви излиза, но тя е направена ето тук. В Facebook същото. Профилната снимка на страницата е направена там, на това същото място. В един и същи ден. Това дърво трябва да ни е достатъчно. Нека тук докато направим окей. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 куче. Казвах ви, че строям малки къщички. Това да ви очаква. Ама аз съм любител на големите къщи в Майнкрафт. Първо време строях и аз големи къщички, но почнаха да не ми харесват и аз отказах. Сега с кирка не знам колко може да събереме, но колкото се може повече да може да стане. Докато събирам камерите, ще ви кажа, че ще обикаляме по картата в търсене на село, от което да намериме малка подкрепа, т.е. да откриеме моркови и картофи. Тикви си имаме и пшеница ще си имаме, но ще им берем материалите на тези селяни. Селяндури. За следващото купче ще се щупи. Това ми е достатъчно, мисля, че